Нямам абсолютно никакво време, затова ще го кажа много бързо, да ме разберете. За мен Лео Меси е приключил с футбола, Кристиано Роналдо също е приключил с футбола. Не знам дали осъзнавате, но Меси вкара 3 гола на Алжир. Алжир, пичове. Буквално България са по-добре от Алжир. Буквално мога да ви го гарантирам. България са много по-добре от Алжир. Всъщност това, което ще ви кажа е, че не искам да сравнявате Меси с Бруно Магнифико Каптен Фернандес, защото като цяло сметнете Алжир и Конго. Конго за мен е доста по-добър отбор от Алжир. Да, Португалия не успяха да ги победят. Бруно Фернандес може да вкара гол, може да направи асистенция, но като цяло главното нещо, това, което искам да ви кажа е, че Меси е приключил с футбола, Роналдо е приключил с футбола и най-новата звезда на футбола, на световния футбол е Бруно Магнифико Каптен Фернандес. Играч на сезона в Премиер Лиг, всъщност да прави най-много асистенции, щупи рекорда на Тиери Анри, Кевин Де Бройн също са, Ман Юнайтед е в Шампионска лига заради Бруно Фернандес. И всъщност това, което ще ви кажа е, че Ман Юнайтед печели световното и Бруно Фернандес печели златата топка. Чао!